чисто аритметично след Brexit вариантите не са много. Или бюджета се намаля, или ако искаме да съхраним бюджета, увеличаваме вноските на държавите членки, или някакъв междинен вариант, който комбинира двата. Разговорът е дълъг, сложен, защото той бюджета, освен едно композитно цяло, в него има политики различни. Кохезионна, обща селскостопанска политика. Сега е много модерно и нужно да се говори за сигурност, за миграция, за отбрана. И тези паралелни разговори се вливат в един голям разговор. За нас най-важно е да се съхранят политиките на Съюза, които до момента дават резултат. Кохезионната политика безспорно е такава. Не само защото България е бенефициент, нетен бенефициент, не защото тя получава много повече, колкото внася, защото това е политика, която се е доказва в годините назад и в други държави, освен България. Дали това включва и възможността за леко увеличаване на вноските, беше коментирано вече една такава конкретна възможност вноската да бъде 1.1 хикс. Не, подобна възможност никакъв случай не е изключена. Но детайлният разговор ще тече след май месец тази година, когато очакваме да видим предложението на комисията. Нашата роля в момента е да съберем всички мнения, да се опитаме да ги стиковаме, да се опитаме да сближим позициите, защото има различни позиции по много теми, не само по тези. Има държави, които казват категорично няма да се съгласим да внасяме повече. Нормално е в първоначална фаза на разговорите, на преговорите да има крайни позиции. Между прочим, една от целите на председателството е да се опитаме да търсим консенсус. Има много въпроси, където може да търсим разделение. Технологията е да търсим това, което ни обединява. Мисля, че са повечето неща. До момента нагласите какви са за това кохезионната политика във варианта, в който тя касае България да бъде запазена? Какво сте разбрали? Чии нагласи? На другите страни. Колкото и да е чудно, основната тема в момента не е обязателно размера на бюджет. Разбира се, когато говорим за пари, тяхното количество, техния обем е от огромно значение. В момента дебатът е фокусиран по-скоро на други места. Най-вече дали кохезионната политика да бъде обвързана с други условия. Има виждане, което според мен е правилно, че трябва да има по-добър синхрон между икономическата политика на ниво държава членка и на ниво комисии. Това е, не е тема обязателно последните няколко месеца, тя е от предишния бюджет, но има виждане, че тази координация трябва да се засили. Това не предизвика особено много спорове. Но една тема, примерно свързана с обвързването на кохезионната политика с върховенството на закона, ето тук имаме радикални, различни позиции на различните държави членки. Голяма част от нетни донори казват, за да получават бенефициентите подобно финансиране, ние искаме гаранции, че във вашите държави има върховенство на закона. Други държави, като Полша и Унгария, казват каква е връзката между едното и другото. Като председателство, нашата роля е да се опитаме максимално да сближим позициите, защото аргументи има и едната и другата страна. Да имате някаква информация за оферта към България от ЧЕС? Никаква. Все още не. Чешкият посланник видяхме, че влезе вътре. С него ще обсъдите ли новините покрай ЧЕС? Каквото има исторически, с оглед близкото и далечното бъдеще, ще го обсъдим. Ако трябва да партнираме с Инерком, вашата позиция каква е? Не може да очаквате кратък, едносречен отговор. Това е малко ли много извънредно решение. Дали енергоразпределителният сектор да бъде държавен или да бъде частен, това нормална ситуация не е решение, което взема за няколко часа или за няколко дни. Това трябва да почива на стратегия, трябва да почива на едно дългосрочно виждане. Но в конкретна ситуация, нямайки особено много изходи, нека да напомня, че държавата не е страна в тази сделка. Ние за зло или за добро не сме в позицията да продаваме нищо. Ние към момента нямаме особени законови механизми да въздействаме върху сделката. Реално от формална гледна точка, това е единствения вариант по някакъв начин хората да бъдат успокоени, че държавата ще има контрол върху ситуацията. Дали извънредна мерка, да, извънредна. Разбира се, тя поражда много въпроси. Ако една такава мярка бъде предприета, ние защо третираме неравнопоставено хората от различните райони на страната? Държавата тук ще бди, да кажем, а в другите райони няма да бди. Но това е недостатъка на извънредните решения, които се вземат в такава ситуация, която е извън наш контрол. А какъв е риска да се окажем партньор с някой, който ще сътрудничи за това по арбитражното дело, че е спрага да спечели в смисъл? Аз не съм виждал договора и такава клауза не съм виждал. Още повече, че ЧЕС България не е страна по арбитража.
Но България е страна по арбитража. България, правителството, България, ако ни осъдят, България е страна, ние и България, моите и вашите данъци. И чест груп от другата страна. Да. Това към момента е тема, която на първо място, вероятно, тревожи купувача. Ако държавата има възможността да участва, тогава става и наша тема. Как се излиза от една гледна точка от този конфликт на ролите. Но, пак казах, ситуацията сложна и не може да очаквате едносрични отговори. Това са много малка част от нюансите, които коментирахме преди малко. От чешката страна се чу, че с българското правителство са водени разговори държавата нашата да участва, но българското правителство е отказало. Каква е вашата информация по този въпрос? Моята информация точно е достоверна. Тоест, с мен никой не е водил подобни разговори. Нито с премиера, нито с министъра на енергетиката. И нямам предвид само този кабинет. Още повече аз си направих труда да проверя в архива на Министерски съвет дали подобно писмо е постъпвало. Няма подобно писмо. За какъв период назад? И при последните няколко години. Ако, разбира се, подобни разговори или кореспонденция са водени с министър на енергетиката, с министър на икономиката, енергетиката, предходни правителства, това на Орешарски служебни правителства, това изисква малко време да се провери. И най-сетне, ако с някой са водени такива разговори, не е зле да се обади и да каже какви разговори са водени. Но с нас такива разговори няма.